Привет, Разкош! В първа част разгледахме въпроса какво всъщност иска той от теб. Докато разглеждахме картите, този въпрос отвори още няколко дълбоки теми. Затова ви попитах, дали бихте искали да продължим и да разглеждаме тези въпроси отделно. Вашият интерес и желанието ви за продължение показаха, че тези теми са докоснали много от вас. Днес е време за първата тема. Чувства ли той, но не действа ли? За да разберем по-добре, по-дълбоко тази енергия, въпросът, който ще отправим към картите е: защо тези чувства не се превръщат в действие? Напомням, че това общо четене може да не резонира с вас. Личните тълкования се заплащат. Разкладът ще бъде в система 3+2. Общо 5 карти. Добре. Добре, прекрасно. Знаеш, тя ни насочва към коя карта се движим, а сега нека чуем шепота на картите. Какво чувства той в действителност? Тук гледаме каква е емоционалната връзка, какво носи той вътре в себе си към теб. Шестица купа е карта на спомените, нежността и емоционалната привързаност. Тя говори за човек, който може да се връща мислено към моменти, които са му дали топлина и близост. Тук има усещане за познатост, комфорт и емоция, която не е напълно изчезнала. Но тази карта често е свързана и с миналото. С нещо, което се преживява вътрешно. Но не винаги се превръща автоматично в действие. Тя показва чувство, но по-скоро тихо, задържано, преживяно отвътре. Какво успира да действа? Тук гледаме каква е пречката между това, което чувства и това, което прави. Петица пика носи енергия на вътрешен конфликт, напрежение, страх от загуба или усещане, че ситуацията е сложна. Тази карта може да показва човек, който се бори с себе си, с решения, с последствия или с минали преживявания. Тук препятствието не изглежда като липса на емоция, а като трудност да направи крачка. Все едно има вътрешна борба. Ако направя това, какво ще последва? Какво не показва или премълчава? Тук гледаме това, което остава скрито от теб, неизказаното. Четворка каро е карта на задържането. Сигурността и нуждата от стабилност. Тя може да показва човек, който пази контрол, който не иска да рискува или който държи нещата в определена граница. Това, което може да не показва, е неговата нужда да се чувства сигурен. Може да има желание за стабилност, но едновременно с това да се страхува от промяна. Понякога тази карта показва човек, който задържа чувствата си и не ги изразява лесно. Има ли готовност това чувство да се превърне в действие? Тук гледаме дали енергията върви към движение или остава в емоционално преживяване. Петица купа е карта на съжаление, тъга, фокус върху това, което е изгубено или не се е случило. Тя може да показва, че има емоция, но тя е придружена от тежест. Тази карта подсказва, че
Преди действие има нещо за осъзнаване. Може би разочарование, вина или страх от повтаряне на стара болка. Не е карта на лекота и спокойно действие на човек, който все още гледа назад. Може би някоя бившичка, с която са имали така доста емоционална, преживяваща връзка по същество. Какво е най-важното послание към теб в тази ситуация? Тук гледаме какво е важно ти да разбереш и какъв урок носи тази ситуация. Четворка трефа е карта на основата, стабилността и изграждането. Тя напомня да не се губиш само в чувства и очакването, а да гледаш какво реално се изгражда. Посланието към теб е да търсиш сигурност не само в думи и усещания, а и в реални действия. Една връзка има нужда от основа, от постоянство и от двама души, които участват в нея. Тук се вижда интересна нишка. Има емоционална карта в началото, но след нея идват карти на вътрешна борба, задържане и тежест. Финалът с четворка трефа връща темата към стабилността, към въпроса не само какво се чувства, а какво реално се изгражда. Основната линия на разклада е: чувството може да съществува, но между чувството и действието има вътрешна преграда, която трябва да бъде преодоляна. Вътрешната преграда сама подразбра, миличка, че идва от неговото вътрешно състояние. Благодаря ти, че отново беше с мен и с шепот от карти. Очаквай част 3. Продължението на мини-сериала. Хубав и успешен ден от мен!